Добре дошли в граматика на писането. Това е запис за тези, които не можаха да бъдат наживо на урока. Днес минахме към нова тема и тя се нарича писане на доклад. Какво е доклад? Докладът е писмено или устно представяне на фактите по дадена тема. Докладът има една главна тема, нарича се предмет, и няколко по-малки теми, части от главната, те се наричат подтеми. Например, ако пишем доклад за България, нашият предмет или главна тема е България, а възможните подтеми или по-малки теми биха били история на България, население, природни забележителности, полезни изкопаеми, език и култура, управление, икономика и много други. За да проучим дадена тема, трябва да прочетем за нея, да намерим източници на информация и факти. Това може да са книги, статии в интернет, енциклопедии, учебници. Изправени сме пред два проблема обаче. Първо, ако ви кажа, напишете ми доклад за България и вие отидете в библиотеката или тръгнете да търсите, може да намерите десетки книги за България, за история на България и какво ли друго не. Т.е. прекалено много информация и прекалено много факти. Затова, когато има задание да се напише доклад по дадена тема, е добре също да се каже колко дълъг, какъв да е обема на този доклад, колко да е дълъг, колко страници. А ние ги измерваме с абзаци. За целите на нашето упражнение ще избираме по 3 факта, като за начало, 3 неща, които са най-интересни и най-важни за нас по дадената тема. Тук вдясно виждате картинката с тази фуния. Това се нарича фуния на фактите и показва, че в началото може да разполагаме с безбройно количество факти или с много голяма информация, но ние трябва да я сведем до само най-интересното, най-важното за нас, съобразно това колко дълъг ще е докладът. И ние с вас почваме от най-простото, писането само на един абзац. Казахме, че текстовете се състоят от по-кратички части, наричани абзаци. Всеки абзац съдържа по няколко изречения, свързани по смисъл и отнасящи се за една и съща тема или идея. Така, разискахме проблема с фактите, че трябва да ги ограничим. Тоест, как ограничаваме, избираме това, което за нас е най-важно и интересно. В случая 3 факта. Втори проблем. Как да бъде организиран този доклад? Ами, казахме в абзаци по теми. Тоест, всеки абзац за нас ще е отделна малка тема, част от цялата. И отдолу виждате, винаги първо римско е номера на абзаца. Винаги започваме абзаца си с едно въвеждащо изречение. Нарича се тематично изречение. В него ще споменем главния предмет или голямата тема, за която пишем. В случая, да кажем, България. Под тема би могло да е история или възникване на държавата и някаква свързваща дума. Например, ако е България история, може да кажем древна, хилядолетна, нали, това да е свързващата дума. След което, значи това в червено е всъщност план с ключовите думи за нашия абзац. И по-особеното, до момента не сме го правили, е, че тук имаме тематично изречение или въвеждащо изречение. Не почваме направо с някакъв факт, еди коя си година, еди какво си става. Не, малко въвеждаме. Например, България е държава в Източна Европа, която има древна история. Създадена е преди повече от 1000 години. Следват от 1 до 3 са отделни факти. Казахме най-интересното, най-важното за нас. И накрая
това е ново. Има последно изречение в абзаца, което не е свързано с факти, а е изречение спойка, т.е. завършека на нашият абзац. Сега ще го видите на практика. Прочетохме този текст за Витоша. Значи, нашата главна тема е Витоша. И вътре има няколко по-малки теми, които с вас ще ги разграничим кои са. Четем. Витоша е планина в Западна България. Най-високата й точка е Черни връх – 2290 метра. Така тя се нарежда на 4-то място по височина в България, след Рила Пирин и Стара планина. Разположена в непосредствена близост до столицата на София, тя е лесно достъпна и представлява любимо място за разходки, спорт и отдих на хиляди българи и чуждестранни посетители всяка година. Витоша е дом на най-стария природен парк на Балканите. Природен парк Витоша, създаден през 1934 година. Паркът обхваща голяма част от планината и има за цел да защити богатото биоразнообразие на региона. Тук могат да се открият над 1500 вида висши растения, включително уникални защитени видове като витошката теменуга и планинската паструга. Горските масиви са основно от букови и смърчови дървета, а в по-високите части се срещат алпийски растителни съобщества. Витоша е дом на някои от най-забележителните природни феномени в България. Сред тях са каменните реки, известни още като морени. Това са големи каменни полета, съставени от гранитни блокове, които се образуват в резултат на продължителни ерозионни процеси. Във Витоша има голям брой малки водни източници. Но единствената голяма река, която извира от планината, е Струма. Тя тече на юг, като преминава през България и Гърция и се влива в Бяло море. Други реки са Палакария, Куртова река, Селската река, Бистришка, Драгалевска, Владайска, Матница и Боянска. На Боянска река се намира и Боянският водопад. Сега, ако разгледаме тези абзаци, ще видим, че всеки един от тях е за конкретна, по-малка тема, част от общата тема Витоша. Значи първият се говори за местоположението на Витоша и нейното място сред останалите планини в България. Следващият, втори, е за растителното разнообразие там. Третият абзац е за каменните реки, наречени морени. И четвъртия е за водните източници. Реки и водопад. Видяхме, че един текст има една голяма главна тема, наричаме я предмет, и няколко други по-малки теми или подтеми, които са за отделни аспекти или части на главната. И сега това, което с вас направихме, е да си направим, преди да пишем какъвто и да е било текст, съчинение, доклад, е добре винаги да си водим записки, да имаме план. Първа стъпка – да напишем план с ключовите думи. Моделът е следният. За всеки абзац, а ние само един абзац ще пишем, имаме първо римско, започва се с тематично изречение, като тук формулата каква е за ключовите думи. Значи тематичното изречение, формулата е, едната ключова дума трябва да е предмета или главната тема, в нашия случай Витоша. Следващата ключова дума трябва да е вече конкретната подтема. При нас са растения. И накрая свързваща дума, ние сме избрали разнообразна растителност, е предишната и разнообразна. Така, това ни е тематичното изречение, защото не искаме направо да скочиме с факти, а искаме да въведем читателя. Той да разбере, че това Витоша е планина с богата растителност и така. Следват от 1 до 3 са 3 важни, интересни факта, които сме извадили. Първи факт, че там има над 1500 вида растения. Много от тях са защитени уникални. Пример, витошка теменуга, планинска паструга. Други растения са дърветата, букови, смърчови гори, а по-високо има и алпийски растения.
И с това приключваме, извадили сме си фактите. Построили сме си плана и тук просто пишем думата спойка. Тук не пишем ключови думи, но си я пишем спойка, за да се подсетим, че трябва да имаме едно заключително изречение, което да обобщи казаното до момента. И това, което с вас написахме в час, е следният абзац. Витоша е най-близката планина до София, която има разнообразна растителност. Това е нашето тематично изречение. И сега почваме с фактите. Значи правим едно заявление, едно твърдение и след това трябва да го подкрепим с факти. Така че следват фактите. Там се срещат над 1500 вида растения. Сред тях има и някои уникални и защитени видове, като витушка, теменуга и планинска паструка. Горите са съставени предимно от букови и смърчови дървета, а в по-високите места се срещат алпийски растения. Наистина, растителните видове във Витоша са интересни и си струва да се видят. Това ни е последното завършително изречение, заключително спойка го наричаме още, което повтаря, общо взето обобщава, което до момента сме казали за Витоша и нейната растителност, която си струва да се види. И тук малко снимчици от центъра на София към Витоша и това са така наречените каменни реки или морени. Това беше днешният урок. Надявам се да ви беше полезен.